Ето днеска започнах да варя по малко картофи. Червения сорт най-ми харесва, стават най-хубави едри. Естествено не се мъчим на ръка. Фрезичката, тракторните гуми с картофовадача. Минаваш, картофите излизат и само си ги обираш. Това е. И започнахме да варим картофи. Ето от жълтите, ето и от червените, които се представят много добре. Много хубави червени картофи. Започва ваденето.